Патриотичния фронт и АБВ бламираха през миналата седмица антикорупционния закон, предложен от реформаторския блок. Знак за какво е това? Демонстрация на лично отношение, както го определи Радан Кънев в социалната мрежа Facebook, персонално към вице-премиера Меглена Кунева или пък пробойна в коалицията. По темата гости в студиото на Денен започва вече с Искрен Веселинов, заместник-председател на ВМРО, част от Патриотичния фронт, и Настимир Ананиев, заместник-председател на Движение България на гражданите, част от реформаторския блок. Добро утро. Добро утро. Преди да заговорим за антикорупция, изгледахме заедно това, което се случи на руски паметник. Имате ли коментар по това? Случката от уикенда, линейката, която затъна в зелените площи и кой трябва да носи отговорност за едни подобни действия? Всеки, който е извършил самото деяние, трябва да си носи отговорността, разбира се. Аз не си представям линейка, ако не може да мине през пътя, да излезе на тревата някъде, и да, за да може да мине оттам. Абсолютно същото и сега положението. Предполагам, че тази линейка от Пирогов, те са доста близко до самия руски паметник и би трябвало да знаят новите правила там, които са. Така че би трябвало да се поеме или от водача, или от самата институция. Казуса, който ние от събота насам, след инцидента, от неделя даже, обсъждаме, дали трябва да има персонална отговорност за шофьора или спешна помощ са тези, които носят отговорността? Безспорно е персонална отговорността, тъй като водачът е този, който взема решението откъде да мине. Още повече посред нощ, когато платната за движение са абсолютно чисти, нали, просто няма никакво оправдание да се ползват по-кратки пътища, и то със съзнанието, че може да нанесеш щети на едно обществено имущество, каквато е тая площ, край на краища. Ние заели сме с тази тема и ще продължим да търсим отговори. Сега, по темата, по която сме ви поканили, най-важният въпрос, който е добре да разясним още в началото, е защо, господин Веселинов, защо се стигна до това Патриотичния фронт да не подкрепи антикорупционния закон? Аз мисля, че много драматизъм се насити тази тема, който всъщност не е толкова правилен, тъй като тук не става дума нито за бламиране на правителство, нито за нежелание за борба с корупцията. Напротив, нали, може би Патриотичния фронт е единствената формация, която не е участвала пряко в управление и няма никакви причини да са чисти към каквото и да е корупционно мнозинство. Истината е, че ние имахме две конкретни забележки, всъщност много сериозна незабележки, които ги споделяха всички, изказали се извън формата на реформаторски блок и ГЕРБ. Става дума за комбинацията от това бюрото да се назначава от изпълнителната власт, същевременно бюрото да може да действа по анонимни сигнали. Имахме вече случаи в едно предишно управление, където пътните си абсолютен престъпник се случи. Сега, позволявайки това да мине, вероятността то да стане ежедневие се увеличаваше рязко. И аз смятам, че борбата с корупцията е и правото и възможността на опозицията да критикува открито и без страх, че ще бъде последвана от някаква репресия критиката й. Това беше основния мотив за поведението на Патриотичния фронт. И чувам, че всъщност, ето и премиера, ако ще ти господин Кънев, оказа се, че не са чак толкова важни тези анонимни сигнали по начин, по който са поднесени. Търси се някакво решение. И аз мога да гарантирам, че ако това решение и тези забележки бъдат прети, законът ще получи подкрепата от страна на нашата група. Говорим за забележки, но пък в същото време вице-премиера каза, цитирам, антикорупционния закон се крепи на основни постаменти, срещу които никой не е повдигнал критики. Защо не чухте критиките? Аз искам все пак да отворя една голяма скоба, че всъщност още преди да бъде внесен законът, тези неща бяха казани на госпожа Кунева. След това на комисии пак и бяха казани. И в нито един момент тя не се съгласи не при тези критики. Това беше причината и за реакцията. Аз мисля, че имаме разминаване с колегата тук, тъй като слушах по... Първо, темата е много важна. Тя не може да бъде неглижирана и няма как да не драматизираме по нея, тъй като аз мисля, че в България корупцията е един от най-големите проблеми. Проблема в правната система е, че тя е корумпирана. Проблема в здравната система е, че тя е корумпирана. Проблема в местната власт е, че тя е корумпирана. Така че ние имаме корупция навсякъде. И когато се приема такъв закон, е много важен какъв политически сигнал се дава. И този сигнал не беше добър, който беше даден, тъй като не беше прият самия закон. Във връзка с... много е важно тук да се обясни на хората времевата линия. Законът минава през Министерски съвет. Министерски съвет има обсъждане. Представителя на АБВ, който е вице-премиера Калфин, изказва забележки към закона, но гласува за
Той не гласува против, той гласува за. След това този закон се вкарва в деловодството на Народното събрание. Минава през 4 комисии, в които различни колеги, включително и колегите от Патриотичния фронт, изказват свои забележки към закона, но гласуват за през всички 4 комисии. Това са сигнали, които се разчитат. Ако премиера Калфин беше гласувал против... Вице-премиера, извинявайте, беше гласувал против. Ако в комисиите се не беше минал този закон, сигналът щеше да е ясен. Но след като е минал през всички тези стъпки в зала, когато е много важно, когато всички очакват крайния сигнал, това, че имаме желание да се бориме с корупцията, не се случи. И затова се създава впечатлението, че може би се формира едно корупционно мнозинство срещу този закон. Вече дебата дали да бъде назначаван от Министерски съвет или от парламента е дебат. Той може да се случи между двете четения. Аз ще ви кажа моето мнение. В момента ние имаме 8 партии в парламента. Представете си, че този парламент трябваше да избере шеф на корупционния орган, ако беше минал самия закон. Какво щеше да стане? Щеше да стане под управителите на БНБ 2. Щяха да бъдат избрани компромисни личности или хора, които имат спорна репутация, и всъщност цялата работа на този орган щеше да бъде отрязана още в самото начало. Затова аз мисля, че когато е избрано едно правителство, премиера на правителството трябва да носи отговорност за назначението на човека, който би отговарял за това нещо. Като казахте премиера, кои са центробежните сили, които парламента подцени, както се изрази Бойко Борисов? Аз мисля, че те като цяло се подценяват очакванията на обществото. Обществото, абсолютно всеки се сблъска с някакъв вид корупция в своето ежедневие. За съжаление, ние сме претръпнали, точно там е проблема, ние сме претръпнали към този вид корупция. Приемаме, тя ни дразни, тя ни ядосва, но ние приемаме и продължаваме напред. Но ние трябва да сложим, да теглиме чертата и да се предприемат много сериозни стъпки за разрешаването. И този антикорупционен закон, той не е перфектен. Но той е стъпка в тази посока, тъй като той разширява в момента правомощията на хората, които, например, извършват аналитична дейност. Ще ви дам един пример. В имотните декларации, които в момента всеки един от висшите държавни служители, около 10 000 и декларират, се слагат различни факти. Но представете си, че вие сте декларирал факт, че имате Бентли от вашия приятел Георги. Проверява се, вижда се, че Бентлито не е ваше и не ви гонат да ви питат вие откъде имате това Бентли. А сега ще можем да отидем при вашия приятел Георги, да кажем: а вие откъде имате пари да купите Бентли? Може би вие сте получили от този кмет, ако това е кмет в случая, 10 обществени поръчки. За съжаление, вярното време не ще можем, а щяхме да можем. Аз мисля, че ние няма да оставим от Движение България на гражданите. Ние изгледахме с позиция този уикенд от нашия национален съвет, че първо тръгваме кампания, ще събереме 1000 подписа срещу всеки един глас против или въздържали се от депутатите в Народното събрание. Също така призовавам хората да отидат при тяхните народни представители, за които се гласува, и да ги попитат защо конкретно не подкрепиха закона. Да, ето това е въпроса. Кой се страхува от начало на войната с корупцията в България? И по-важното, как ще обясните на избирателите си, че не ви е страх от тази борба? Аз не смятам, че има нужда да обясняваме това. Мислите ли? Не мисля, че можем да противопоставяме ценности като от една страна правото на свобода на словото, изобщо на изява, и от друга страна борбата с корупцията. Ма няма човек, който е против, в Патриотичния фронт, който е против борбата с корупцията. Напротив, ние сме абсолютно готови за всяко действие, което ефективно ще доведе до такава борба. Първо, малко надценяваме, може би, с очакванията си закона, дано да греша, но второ, наистина можеше този дебат да се случи между първо и второ четене. Но ние имахме печалния, нали, същото го предложих аз примерно на група, когато обсъждахме как да се държи групата. Но имаме печалния опит, и то буквално месец преди това, от от приемането на закона за НСО. Когато бяха обещани, че между първо и четене ще бъдат направени определени корекции, ще се намали обхвата на охраняваните лица. В края на краищата Ахмед Доган се остана с възможността за охрана, която му я плаща народа. И точно липсата на доверие за този ход между първо и второ четене беше причината за позицията, поне в нашата група.
В това отношение аз мисля, че не е направена грешка, защото той премиера каза, нали, толкова години не е съществувал закон. Реално всички институции, които ще се обвиняват в една, съществуват и в момента. Не е въпросът в липсата на закони, в липсата на възможности за борба с корупцията. Големият проблем е липсата на желание и воля тази борба с корупцията да се случи. Тази воля и това желание, за съжаление, не се появяват с закона. Аз паралелно искам да допълня обаче колегата, че всъщност този закон разширява лицата, които свързаните лица. В момента... Нещо, за което вече сме говорили и да, тук. Да, но е много важно да се каже, че в момента, например, фактическо съжителство ще бъде проверявано. Ще се проверяват лица, които са пълнолетни и непълнолетни. Така че ние отваряме кръга, защото много от хората знаят... И това е знаят, нещо, срещу което ние нямаме нищо против, държа да отбележа. Ние имаме против единствено срещу възможността да се злоупотребява реално с това бюро за преследване на политическия опонент. Това е нещото, което трябва да гарантирам. Нищо друго нямаме като забележка сериозна в закона. Моят личен проблем не е толкова с колегите от Патриотичен фронт и най-вече с колегите от ВМРО, които всъщност те не гласуваха в зала и по този начин подкрепиха самия закон. Аз имам по-голям проблем с колегите от АБВ. Тъй като, както и господин Веселинов каза в началото, те нямат представител в Министерски съвет, откъдето първо е минал самия закон. А АБВ имат цял вице-премиер там. Аз мисля, че е безотговорно всъщност да се бламира закона на Министерски съвет от АБВ с вице-премиер от АБВ, който е вице-премиера Калфин. И това е голям проблем и трябва да бъде преосмислено всъщност. АБВ заслужават ли да имат вице-премиер в правителството? Искам и се да направим един паралел, както често го правим в последно време, между Румъния и България. В седмицата, в която ние отхвърлихме антикорупционния закон, румънския кмета на Букурещ в Румъния беше арестуван с обвинение за подкупи 25 000 евро. Не се ли притесниха основните политически сили у нас от подобен сценарий точно преди местните избори? За нас подобен пример може да бъде само така лъч надежда. Дай Боже, и това да започне да се случва и в България, но нека да се случва мотивирано, нека да се случва с необходимата защита правата на хората, които биват атакувани. Най-недопустимото, нали, това, аз може би вече се повтарям, като го казвам, но най-недопустимото е едни политически лица да бъдат вкарани в схемата корумпиран и след това се окаже, че срещу тях няма доказателства, те са извън няма възможност да бъдат осъдени. И това е, според мен, големия проблем, голямото предизвикателство пред това бюро, което ще се създаде. В залата, парламентарната зала преди гласуването се чувстваше страха от закона. От самите изказвания от трибуната и също така от самата концентрация и мобилизация на абсолютно всички парламентарни групи. Предполагам, че сте забелязали, че 212 човека гласуваха, а веднага след това се обсъждаше закона за образованието, където депутатите бяха наполовина. Защо имаше нужда от тази мобилизация? За да не мине закона. Има страх от народните представители, предполагам от тези, които са по-дълго в политиката, разбира се, защото при тях възможността по някакъв начин да са били част от корупционна схема или да имат такова знание е по-голяма. Но ние трябва да даваме много ясни сигнали първо към обществото и второ към нашите партньори от Европа. По едно изречение само за финал. След 3 месеца премиера и вице-премиера обещаха, че закона ще мине. Това е някъде през декември. Да очакваме ли нов исторически компромис тогава или не? Няма никакъв исторически компромис това ние да подкрепим закона, в случай, че тези наши забележки бъдат прети. И аз гарантирам тая подкрепа от името на моите колеги. Нека да ви поправя. След 3 месеца няма да мине закона, след 3 месеца той ще бъде вкаран в парламента. Което значи, че трябва да се мине по цялата процедура пак по съгласуване, което отнема 1-2 месеца. Трябва да мине през дебати, трябва 2016. Да мине през първо, през второ четене. И ние всъщност не знаем в следващите 6 месеца ще имаме ли такъв закон. Премиера заяви, че ще имаме, но ние видяхме, че ГЕРБ и Реформаторски блок не е достатъчно условие да се мине. Аз също така бих призвал и колегите от ГЕРБ, които, например, успяха да съберат подкрепа за подуправителите на БНБ, но за антикорупционния някакси, като има пред като големия коалиционен партньор в коалицията, не успяха да осигурят тази подкрепа за антикорупционния закон. Заедно да се опитаме и да наложиме този закон да бъде прият час по-скоро, защото имаме нужни кардинални мерки, за да може да се справим с корупцията, която е огромна. Благодаря ви, господа.